Това видео ще ви покажа най-новия начин да взимате Full Damage в сезон 7, който наистина работи. За да го направите ви трябва снежни човеци, но от последните неща добавени в играта. Но преди да продължим, искам да ви кажа най-якия мърдж в HyperConk.shop. Имаме няколко различни вида тениски, някои от които са много лимитирани и всеки момент може да свършат. Тези от вас, които си вземат, можете да ми правите снимка и ще ви шаутаутна в страницата ни HyperConk.shop в Instagram. Линк към магазина съм оставил в описанието, както и към Instagram страницата. А сега нека ви покажа как се прави успешен Skybase. Значи трик със снежния човек е следния. Като сте на високо, няма значение дали ще е соло, склад, плейграунд или каквото е да е, дори ако правите Skybase, който вече е възможен, докато сте на определена височина, трябва да сложите под, върху който фърляте снежния човек. След което се качате върху него и трябва да едитнете пода, така че да паднете или пък ако някой ви е бутнал. Вие почвате да падате със снежния човек и глича прави така, че фол демиджа се маха. Падате си без абсолютно никакъв проблем, след като четиримата лоши Black Knight са ви подгонили. Почвам да бега, мате! Това е като цял глича, мисля, че много големи базици може да стават и по много начини можете да се спасите така. А сега ще ви покажа още няколко бонус глича, които са открити през 2019. Гличовете, които ще видите сега, е препоръчително да не се правят, защото вие рискувате да ви баннат. Този е един от най-интересните. За него трябва да намерите един самолет, където можете да го открите навсякъде по картата. Има едно определено място в Salty Springs или по-точно дърво. Трябва да се засилите в него и да се блъснете. Само че вместо самолета да го щупи и да продължи, той ще остане на едно място и като се махнете от самолета, ще се окажете под мапа. Наистина изглежда много забавно и аз бих искал да опитам, но не ми се рискува. Следващия глич отново е свързан с самолети, но малко по-различно. Тук правите самолета да стане невидим, така прум изглежда много яко и можете да тролвате приятелите си. За този глич ви трябват помпа, самолет и малко материали. И също точно до Лунедо, че има един самолет, на който това перфектно работи. Отивате на лявото крило и правите един квадрат около вас и както виждате крилото на самолета е половината извън стената. Когато направите това, почти сте готови. Това, което остава да направите е да стреляте по крилото и в същото време по стената, като така правите едновременно демидж на двете. До момента, в който стената изчезне, самолета става невидим. Якото на това е, че можете да стреляте докато самолета е невидим. Това според мен е един от най-тарикатските гличове. Тук основно ми трябва самолет, този път подаръци. Затова ще ви трябва приятел, който да кара самолета и също така можете да си вземете лънчпади или трапове с вас. Така, излезете право нагоре и като стигнете определена височина ще ви излезне, че можете да хвърлите подарък. Точно в момента, в който самолетът е вертикално и почва да се забавя, хвърляте подаръка в средата му и той ще остане на едно място във въздуха и оттам вече можете правите каквото си искате. Хвърлете няколко подаръка до този и мястото ви ще стане много по-голямо и така можете да стоите цяла игра. Следващия глич е свързан с бумбокса и всяко едно превозно средство, което можете да намерите. В този случай той го прави с АТВ и трябва да се качите отзад и да хвърлите бумбокса точно надолу, така ще да падне върху АТВ-то. След това моите карти навсякъде с бумбокс, като той няма да падне и ще руши всичко през което минете. Същото нещо може да се направи с колички, като слагате бумбокса отпред, след това отидете отзад и моите да я бутате на абсолютно всякъде, моите да засилите към нещо и отново ще руши всичко, до което се доближи. Това бяха гличовете, които исках да ви покажа, като този с фол демиджа наистина е много як. Можете да ме напишете като креатор в шопа HyperConk.YT и ще се видим в следващото видео. Чао!